Здравейте, хора! Ние сме Duo Fishing и искаме да ви представим нещата, които използваме за шаранджийски риболов. Значи, ще започнем винаги ще почваме с най-важното. И това е методът на Делфин или на която искате марка, но да е хубава. Най-хубавите са на Делфин, на Филстар са лоши методите и съдете методите по колко грама са, защото няма как пръчката ви да издържа 30 грама и да сложите 50 грама метод. Ето може да видите. Методът 20 грама. Така, хора, продължаваме с второто най-важно, което е наистина, нали, пъп-ъпа на Торнадо. Ето може да видите CP1. Това са топченца, които са много работещи. 10 лева няма да ви излезнат повече. Значи, мирисът я на мента. Аз съм огромен фен на ментата и на ананаса, затова показвам всички пъпъпи, които аз обичам в момента. Ще ви покажа след това другите. Това също е мента CP1 пак, обаче лафтер си. Ето ги, хора. Чакай само да ги затворя. Пак вкус на мента, обаче по-различна форма. Продължаваме с Duo мангото. Много големи, хващали сме много шарани с него. Мога да ви кажа, че е много добър. Ето, може да видите, на матчпро. Ето тук ще видите снимката на най-големия шаран, който сме хващали. Следващото искам да ви покажа, огромен фен съм на това. Това е кисело мляко. Води са квас и мирише наистина гадно, но рибата много го обича. Ето може да видите. Най-големия шаран, който сме хващали с него е ето този. Следващото искам да ви покажа е ананасът на Делфин. Това е микс. Много хубав. 8 лева е той, не е толкова скъп, но много работи. Ето това е най-големия шаран, който сме хванали с него. И много други шарани. Ананас. Аз съм огромен фен. Тя двата бяха ананаси, аз съм огромен фен на ананасите. Ето пак може да видите. Това обаче на матчпро. Огромен фен съм им. Най-големия шаран, който сме хващали с него, ето този. Това, хора, е Duo Scopex. Може да го видите. Много хубаво. Мирише на карамел. Може да ги видите отвътре. Мирише на карамел, но рибата усеща друго. И щом рибата я харесва, значи сме хванали много риби. Това е най-големия шаран, който сме хванали. Хора, това е черницата. Аз съм много доволен от нея. Ето. Лилава на матчпро. Много добра. И най-големия шаран, който сме хванали с нея, ето този. Така, хора. Това са Ринкс. Това е шоколад. Мирише гадно, но са много добри. Ето, може да видите. 10 ля са тя. Най-големия шаран, който сме хванали с тях, ето този. Хора, продължаваме с по-малко важните неща, но и те имат своята роля в риболова. Това е гел на Торнадо, може да видите. Много добър. Използва се за метода и съм много доволен от него. Той прави мъгла във водата и рибата го вижда това и при захранката да го яде и съответно изяжда и пъпъпа. Следващото е този отпечатък, може да го видите. Ползвам го вече от 2 години и е много добър, може да видите. 6 лева е този отпечатък, но хубавото при него е, че сам изтласква метода, което много упростява нещата. Това е ножичка, която е много добра. Не е толкова скъпа, 3-4 лева е, но е много малка и е точно за риболов, хора. Защото може да отредите пакет с захаранка с нея. И хора, това е медицинска ножица. Ето.
Не знам точно колко пари е тя, защото ми е подарък. Но мога да ви кажа, че много куки откача и това е много полезно, поради факта, че големите шанани имат огромни дзюрли и куките много потъват в тях и няма как просто да може да ги изкараме с ръце. И хора, мерси за това, че гледахте. Показах ви всички неща, които използваме ние. За напред може да ви покажа още повече и още повече и още повече. В следващото ревю искам да ви покажа нашите въдици, с които ловим. За напред на слука.